партньори да бъдат тук и да видят какво значи да живееш и да живееш наистина с Елар. Здравейте! Само за момент затварям очи и се представям как на следващия годишен бал тук ще бъдем много повече от екипа, защото всички вие го заслужавате. Просто трябва да повярвате, че го можете и да го направите. На здраве! Вярваме във вас! Здраве на всички! Добре дошли на това светско събитие. Вярвам, че вашето място е тук. Искам да ви честите нещо ново. Една нова ера. Една нова ера на Елар България. Новините ще получите в София. На здраве на всички! Здравейте от мен! Много съм развълнувана тая вечер. Забележете, ние сме всяка вечер като филмови звезди. Не знам дали се чува какво казвам, но пожелавам на всички на следващия годишен бал една част, една трета от това изобилие от позитивни партньори да бъдем всички от България. Здрави, много успех за всички! Здравейте на всички! Искам да кажа, че искам всички да сте тук, искам всички да сте с нас, за което трябва естествено и вие да го искате и да го желаете. Пожелавам ви успех по пътя на успеха с Елар. На здраве!